Здравейте, пак е Емо. Днес ще засегна една много интересна тема за изборите, които правим и които имаме. Преди обаче да започна с нея, искам само да ви кажа, че едва ли ще правя видеа, в които ще се снимам. Не за друго, просто като има камера срещу мен и ми е трудно да бъда искрен и естествен. Все пак стоя сам в стаята ми и срещу мен седи телефона на човек и ми е много неловко. Относно клипа. Ще ви разкажа момента, в който аз осъзнах кога човек има и кога няма право на избор. Като по този начин се надявам с примера, който ви давам, вие да добиете някаква представа какво имам предвид. Преди няколко години ми звънна телефона и ми предложиха да отида да работя на морето по спешност. Беше желателно да тръгна същия ден, но се разбрахме следващата вечер да започна. Автомобил ми беше в много лошо техническо състояние за дълъг път и тъй като щеше да ми отнеме поне една седмица да намеря майстор, който да ме вмести в графика си, да ми отремонтира колата и така нататък, реших да пътувам с автобус. Още при качването ми направи много лошо впечатление общото състояние на автобуса. Имах чувството, че ще се разпадна още при потеглянето. По средата на пътя се скъса маркуч, който ни принуди да аварираме в най-близката бензиностанция. Лошо впечатление ми направи и отношението на пътниците към шофьора, които го нападнаха, все едно той е виновен, че са му дали такъв автобус, с който да работи. Аз бях единствения, който попита дали може да му помогне с нещо, за да стане по-бързо от 50 пътуващи. Както да е, повредата се отстрани, потеглихме. Минаха се няколко месеца, аз излизам с приятел и му разказвам ситуацията, която почти бях сигурен, че ще завърши с катастрофа. При което той ме попита следното нещо: защо не слезе от автобуса и не помоли някой да те вземе? Как така, нали аз съм казал, че до вечера ще бъда там, ами ако се забавя много, нали трябва да ангажирам половин ден на някого да дойде да ме вземе, да ме закара където трябва, пък ако няма кого да викна, трябва да викна такси, то ще ми вземе много пари. При което моят човек ме попита: заслужава ли си да си рискуваш живота само за да не закъснеш с един ден? Заслужава ли си да си рискуваш живота само за да не дадеш едни 400 лева за такси? Толкова ли ти струва живота? 400 лева. И беше прав. В крайна сметка се оказва, че няма такова нещо като трябва. Цял живот съм отговарял на някакви неща с не мога, а всъщност е трябвало да кажа, че не искам. Още от деца ни пълнят главата с това, че не може еди какво си, че не трябва еди що си. Ние в един момент порастваме и ставаме затворници на собствените ни мисли и убеждения. Разберете, че вие контролирате всяка една секунда от собствения си живот. Също така само вие сте отговорни за това, което ви се случва. Ако животът ви е скапан, защото вие сте си го направили такъв и никой друг не ви е виновен. В момента, в който спрете да живеете в страх и започнете да взимате решения и да си понасяте последствията от тях, ще видите животът колко красив може да бъде. Стига да сте достатъчно смели да го живеете. Оставям ви, благодаря, че изгледахте това видео, ще се срещнем в следващото.